приятели, на пазара трябва сме с маски. Ще вземем кефал. Ето го кефал. Хубав е, вижте, свеше. Не е замразан, нали? Аз са чули ми дяла рибал да взема, ама няма как да я чистя. Морската си е морска. Няма как да я чистя, да. Е, черонопирки, бе, виж ли? Достава. А ти какво е, бе? Скоба. А, че ние тук нямаме скобари в нашия рибал. Да. Тук е всякота... Откъм? Шумен? Не, Шумен, е Казанлък. Ааа, чак от там ли бе, човек? Ей! Шарана. Вие че далеч карат? Федерация, от там до федерация. В лошото време зимата кефала винаги излиза на по-плиткото, търси по-топла вода и съответно могат да го ловят и нашите рибари тук по Черноморието. Горе-долу от Балчишкия регион до Камчия някъде има рибари, хващат риба и имаме късмет. Днеска бяхме на рибната борса, се снабдих с две пресни кефалчета. Двата кефала направиха около килограм и половина и сега ще трябва обаче да го изчистим. Кефала е стадна риба, става и по-едър, но проблема е, че има много люспи и трябва да се махнат тези люспи. Защо го чистим на такова по-особено място, приятели? Защото на мивката рискуваме да се запушим мивката, сифоните и заради една риба да влезем в по-голям филм. Затова винаги, който има възможност на външна чешма, ако е в къща, някъде на някой масичка отвън, защото люспите хвърчат и това също създава неприятности после в къщи. Но понеже аз живея тук в гарсонерка, нямам кой знае какви условия, затова ще го направя на масата, като внимавам, да не се обода и съответно веднага се ободох ето тук на този шиш. Това е остро като игла, приятели. Тук горе също. Въобще, рибата, вижте какъв... Виждам се хубаво. Това нещо ти раздира ръката. Трябва да се внимава, когато са чисти риба и то особено от този вид, когато имат такива шипове и люспи. И не може. Ако не се изчистят люспите, няма как и да стане хубав кефала. Затова винаги някой трябва да се заеме с по-неприятната работа. Това е чистенето, казахме, хвърчат малко люспи. После задължително минавате, проверявате с прахосмукачка, ако трябва, за да не се получи неприятен ефект. Ето, хвъртна една, после ще я търся. Сега, приятели, няма да показваме всичко как става от до, защото се губи много време. Най-общи линии видяхте, че трябва да се изчисти рибата много хубаво. Нека на един авер жена му. Те младо семейство тогава отдавна беше. Купил риба човека, жена му я опържила с люспите. И той вика, ама явно вика, не може да се хруп. Налага се, нали, човек. И тя казва, аз не знаех, каза, изчистима, иначе вътре люспите оставила. Така, приятели, има забавни истории с рибите много. Така, кефала има още един минус, така да го нарека. Вътре, като са махнат вътрешностите, има една черна ципа. И сега ще ви я покажа, да я видите. Тази черна ципа е проблемна, тя трябва да се махне. Иначе да ви кажа, нагарча. Ето прясна риба. Е, това трябва да се види. Когато рибата е прясна, вътрешностите не са на каша и проблема, за който говоря, е тази черна ципа. Колкото е по-свежа рибата, толкова по-трудно се маха тази черна ципа, но когато искаме да направим нещо хубаво, прясно, качествено за семейството, трябва да се въоръжим с търпение и да изчистим идеално рибата. Защото иначе се получава един много неприятен ефект. Ето, спуках излъчката без да искам. Това също не трябва да се прави. Ето, пръста ми, пожалтя се. Трябва въобще да се внимава. Трябва един човек да се заеми, както следва. Така, има и мазнини, вижда се кефала. Сега зимно време е хубав, мазничък е. Но тия мазнини по принцип на нас не са ни нужни. Ще ги
премахнем. Така. И сега вече като остана, ай кака да обърна да покажа, като се изчисти рибата, после вече с нощчето, ей, тук ето черното, трябва да го махнем, приятели. Някои даже правят там с някакви телчета или с какво. Някой човек различно, всеки разбира се, кой както му намира лесното, но трябва да се махне и тази черна ципа. Ето мазнината. Ето, махаме. Хубав кефал, казахме. Мазничък, въобще разкош, морски кефал. Не знам дали казах, не е речен. Така, сега, приятели, аз ще довърша да рибата, защото видяхте какво се получава. За да не губим време, ще се видим след малко вече, когато рибата е готова и изчистена, и започваме и самото приготовление. Правих се успешно с чистенето на кефалите. Малко си набодох пръстите, но съвсем малко. Така, започваме без да губим време, защото вънка се мръкна и семейството иска да яде. Започваме с неизбежното лимонче, приятели. Знаете, че риба без лимон няма как да мине. Така, нарязваме малко по-тънки резенчета, за да може да ни стигнат, които ще направим като канапенци, така да може да разположим рибата върху тях, за да не ни залепне и при ваденето, тъй като всяка риба се реже на две риби за 4 човека, така съм преценил, нали? За да може после по-лесно да се справя и аз. Така, намерих едни лимони, приятели, те не са от ония хубавите дебелокори светло-жълти лимони, а някакви такива по-тъмно-жълти, не знам какъв сорт са, нямаше други лимони. И са жилави да ви кажа, затова и малко се затрудних. Така, лимончетата, те са лесна работа, това го видяхме. О, как ми падна сок от лимон, който ще изсипя тук. Е, малко изсипах и отвън. Нищо, няма проблем, приятели. После ще се почисти. Няма как. Така, кефалчетата се справи, ще я казахме. Правим една бърза плънка. Това е риба, когато нямаме много време, приятели. И трябва да направим нещо, обаче да е бързо и да е много вкусно. Пък нямаме и нужните продукти, да кажем, кой знае какви. Сега, взимаме орехови ядки. Пардон. И ги натрошаваме малко. Така, това е готово. Слагаме и малко доматена салца. Домати на купчета нарязано, но то го виждате как е като почти на пюре. Така, мисля, че това е добре. И малко сол. Няма как без сол. Няма да е вкусна плънката. И малко черно пиперче. И с това приключваме. Варианти има много за такива рецепти. Просто когато човек бърза, няма време, прибрал се не много рано от работа вкъщи, трябва да сготви нещо хубаво. Има рибата, намерила е, взела риба. Виждаме, и тъй като не разполагаме с много време, трябва да направим нещо по-семпло, което хем да нахрани семейството, хем да кажа е, браво! Браво! Така, взимаме лимончетата и си правим едно канапенце от тях, където ще разположим първата риба. Ето, това е, мисля, че достатъчно. Така, сега, приятели, трябва да усолим и рибата. Ами не може, няма как. Риба без сол, да ви кажа, няма да я харесат хората, няма да я одобрят и ще кажат, ами добре е, обаче няма вкус. Защо няма вкус? Защото нямаме сол. Така, усоляваме. Така. Преценяваме хубаво солта, да не стане пък да горчи от сол, нали? Така, и вътре също малко солчица. Така, готово. Лесно и бързо казахме, няма какво да се церемоним. Тук няма вече запържено, приятели, нямаме ги тези бавни готвения процеси. Знам, че става хубаво, ако се сложи лук, обаче като няма време, просто нямаме. Алтернативата е тази.
орехи с доматена салца, с малко черно пиперче, казахме, и сме готови. Сега, той кефала, честно казано, не събира, нали, твърде много, така че горе-долу, ето аз мисля, че за една рибка точно си направих и гарнитурката. Така, ето, нормално се затваря, я да видя. Ето, приятели, виждате. Да, точно дойде. Добре, добре. Няма да я шием и няма да я забучваме с клечици. Внимателно просто ще я поставим. Ето така. И виждаме един проблем, който обаче перката остана по-дълга и ще залепне тук. Сега, когато ги опечем, няма проблем. Тук ще се щупи малко перката. Ами големи са рибите, какво да направим? И по същия аналогичен начин, приятели, ще се справим и с втората риба, но нека да не губим време, аз сега ще я приготвя и после вече ще покажем и самото довършване на рибата. И така, приятели, сравнително бързо успях да се справя с тези риби. Сега ще добавим и по едно картофче, което няма да белим. Леко е така, може да го цепнем обаче и той ще играе нещо като гарнитура, но понеже е с обвивката целичко, така да внесе малко диетична нотка и просто така по-естествен вкус само на картоф. И така ми дойде отвътре. И щото нямам време да ти кажа да чиста и да беля, а пък и мисля, че се получи добре. Така, ето ги картофите, вътре рибата е пълна, казахме с плънка. Можем да си позволим да поставим и по едно лимонче така отгоре, тъй като ни останаха няколко парченца. А така. И всъщност с това се изчерпва и нашата рецепта. Аз забравих да сложа малко черно пиперче отгоре. Нека да сложим. Хубаво е да ви кажа. Не много, просто е така леко, пикантно сдава. И вече можем наистина да поставим и лимоните. Да се благодарим на рибарите, приятели, че все още работят, все още влизат в морето и ловят риба. Както отиват нещата, много хора се отказват, приятели, остаряват, млади хора не им се занимава с рибарлък. Знаете защо? Неблагодарно е рибарлъка като занаят, той е малко неблагодарен, сезонен, свързан с инвентар и най-вече с риба, която все повече и повече, не знам защо, намалява и няма голяма възможност човек да се издържа само с рибарство, което наистина е тъжно и ще дойде време, когато ще едем само риби, аквакултури, каквито внасят от Гърция. И от други държави, разбира се. Поливаме малко с олио. Пардон. Трябва да се сложи олио, задължително, приятели. Няма как да минем без мазнинка. Кефала, уж мазен, ама да ви кажа, трябва да му се сложи олио. Не може да мине без олио. Така. И сега, тук, в цепнатото на картофките, също поливаме с малко олиоци. Слагаме му така малко блажинка. Оп, ех, че красиво става. И после казахме картоф натюр. Е, нека и него малко го посолим. Може да си хване малко тук от цепчицата с лучица. Така, съвсем леко обаче казваме. Леко, не много. И, приятели, това е всичко. Сега отива и се пече във фурната. Аз сега, както пика вънка на този сняг, ще ми трябва повече време, но вие преценявате за вас. На умерена фурна, не дейте много силно, да не вземе пък тук да изгори в краищата и трябва да е готово. За половин час, 40 минути най-много, вие ще видите, като почне да се запича добре рибата, като стане така леко са понадига на места, значи е идеална, няма какво повече. Рибите, знаете, се пикат по-малко от месата и направо сервирате. Ако случайно се притеснявате, боднете с виличка. Щом се забуде лесно, рибата е готова и вие ще имате една много хубава вкусна вечеря.
Излязахме на тераската, само да покажа, аз рибките ги разположих така по диагонал, защото иначе наистина опашките много излизаха навънка и мисля, че така е по-добре. По същия аналогичен начин може да се сготвите каквато и да е риба, нали, не е нужно, сега аз показвам с кефал, но тя може да се направи с бяла риба, с речен кефал там, такива риби, които тук в Варненски регион ние нямаме. Така че винаги се получава чудесна рецепта. Чуден сняг, вали приятели. Даже видях, че дървото бадема е цъфнал и вали снега, но пак става бадема. Няма проблем. Така, слагаме го, приятели. Включваме на около 200 градуса. И смятам за 40 минути най-много да е готово. И това е. Там нататъка, както казва шеф Манчев, ядеш и ревеш. Ама виждате какъв студ е вънка. То малко и дъжд и сняг, вали, и карбона. Забележете какъв еликсир съм приготвил, приятели. В последния момент ми се обадиха, че ще имаме допълнително един човек гост. И аз се сложих по още едно картофче, може да се види колко хубаво е станало всичко. Няма да припичаме повече, те лимончетата са се зачервили. Даже тук се вижда как се е пукнала рибата, самото месо. Ей така трябва да стане, приятели. Супер, супер вкусна, супер качествена риба. Я дай да пробвам аз. Какво се нам приказва? И дига пара леко става, значи страшен студ. Майко, наистина много хубаво, приятели. Направо супер. Ох, ще ми сгоря ръката. Чакай. Приятели, не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая да си приготвите една такава вкусна риба. Казах ми каквато и да е, каквато може да се снабдите, само да е свежа. В крайен случай и една скумрийка ще ви свърши работа. Благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се за канала на Бат Сашо и с камбанка. Споделяйте видеята. Бъдете здрави. Не се притесняйте, че ще изцапате вкъщи малко. Правете такива вкусни риби и ще бъдете щастливи, здрави и доволни. От мен толкова. Приятна вечер и чао!